Къде? Ай, хубаво вътре. Браво, браво! Айде сега с глава! Браво, Марти! Как му даде на глава? Не, там където играе. Браво, Марти! Ай, давай! Дай му. Добре. Хайде, влизай. Не, бяха на... Трябва след четвърта, пета гол да почне. Аре, пробай там, пробай! Аре, Тони! Аре, бе! Дай му. Браво. Браво!